Добър вечер. Започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. Започваме с по-важното деня. Фонд Земеделие утвърди електронните формуляри по интервенциите. Ставката за биостадо ще бъде на база животински единици на хектар фуражни култури. Европейския парламент прие своята позиция за преговори с съвета към зеления преход. Изпълнителният директор на Държавен фонд Земеделие утвърди образците на три документа, които земеделските стопани са задължени да попълнят и да заявяват пред институцията по интервенциите на директни плащания за кампания 2023. Следват подробности. Електронните документи са публикувани за улеснение на фермерите на официалната страница на Държавен фонд Земеделие. Целта е бенефициерите предварително да се запознаят с изискванията в тях. Оповестените образци се отнасят за план за управление на хранителните вещества по екосхемата за запазване и възстановяване на почвения потенциал, плана за паша по екосхемата за екстензивно поддържане на постоянно затревените площи, както и таблица на използваните парцели по интервенцията за обвързано с производството подпомагане за плодове. Документът се издава от агроном. Електронните образци ще бъдат заредени в индивидуалните профили на кандидатите, които се намират в системата за електронни услуги на Разплащателната агенция, след приключване на приема на заявленията за кампания 2023. Припомняме, че крайният срок за кандидатстване беше удължен с заповед на министъра на земеделието и храните до 21 юли. Всеки бенефициер по интервенциите следва да попълни формулярите и да ги изпрати обратно към фонд Земеделие отново чрез СЕУ в 3-седмичен срок след приключване на кампанията. За улеснение на стопаните в момента се разработват и указания как коректно да попълнят изискуемите документи. Информацията за тях ще бъде своевременно оповестена и публикувана на сайта на институцията. Експерти от Агроведомството участваха в информационен ден на тема биологично производство в стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони. Събитието беше съвместно организирано от Аграрното министерство и Българската асоциация биопродукти в столицата. На срещата стана ясно, че ставката за биостадо ще бъде на база животински единици на хектар фуражни култури. Инициативата за среща между представители на биопроизводителите и Министерството на земеделието и храните беше с практическа насоченост. Целта бе да се отговори на въпроси и казуси на земеделските стопани по прилагане условията за кандидатстване по отворените приеми за биологичното земеделие и интервенциите в областта на околната среда и климата и хуманното отношение към животните. Последните нанесени промени в Наредба 9, които уреждат субсидирането, ставката за биологично отглежданите стада, ще се определя според броя на животинските единици върху площ, в случая хектар фуражни култури, които собствениците отглеждат. В началото бяхме предложили в стратегическия план подпомагането да бъде на животинска единица. В резултат на бележките от Европейската комисия, отговорът там беше, че не може да е на чиста животинска единица и трябва да е да мине през площ. Затова се направи тази връзка с фуражните култури. Фуражните култури за един хектар, за да ви е допустима по екосхемата, трябва да е покрита с от 0,15 до 1 животинска единица. Целенасочено не сложихме да е една животинска единица, да е 0,5, за да имате по-голяма гъвкавост, т.е. площ, за която отговарят от 0,15 до една животинска единица. Затова моят съвет е внимателно да заявявате животните. Вие не печелите повече, ако заявите повече животни за една площ. Внимателно да заявявате вече по ваша преценка колко, но внимателно да заявявате животните, тези, които ще можете да ги задържите през цялата календарна година, защото директното плащане екосхемата е на календарна година, една календарна година да се поддържа ангажимент.
По време на събитието бяха обсъдени проблемите на стопаните относно стандартите за добро земеделско и екологично състояние на почвата, отнасящи се до биопроизводството. Разяснени бяха и спецификите при предоставяне на директните плащания и прилагане на екосхемите за биологично животновътство, биологично пчеларство и биологично растениевътство от новия програмен период. Европейският парламент прие своята позиция за преговори с съвета относно правилата за намаляване на замърсяването и насочване на големи агропромишлени инсталации към зеления преход. За сектора на селското стопанство това има голямо значение, тъй като животновъдните ферми са обхванати от новите правила. За тях депутатите гласуваха да се запазят настоящите разпоредби и да се включат свинеферми с повече от 2000 места за угояване на свине над 30 кг или с повече от 750 места за свине майки. При птицефермите прагът е 40 000 места за домашни птици, а при другите стопанства е 750 животновъдни единици. В разрез с предложението на Европейската комисия депутатите отказаха да разширят обхвата на директивата върху говедовъдните ферми. Първоначално комисията предложи праг от 150 единици за всички животни. Членовете на Европейския парламент също така подчертават важността да се гарантира, че производителите от трети страни отговарят на изисквания, подобни на правилата на Европейския съюз. След гласуването в пленарната зала българският народен представител Атидже Алиева Вели посочи, че мнозинството е подкрепило европейските и българските говедовъди, птицевъди и свиневъди. Тя е доволна, че по време на гласуването на предложението за директива за индустриалните емисии бяха приети измененията, които заедно с колеги беше предложила в Комисията по земеделие. Прекомерното турене и сгрешеното управление увреждат почвите в Европейския съюз, докато стандартите, зададени от Брюксел, не са достатъчно амбициозни. До това заключение стига Европейската сметна палата в свой доклад. В документа аудиторите обвиняват Европейската комисия и държавите членки, че в периода между 2014 и 2022 година не са използвали достатъчно добре финансовите средства и законодателните мерки, за да осигурят добра защита на почвите. По мнение на експертите, 60 до 70% от почвите в Европа са в лошо състояние, но регионите с особено големи проблеми са получили само малка част от субсидиите за по-екологично развитие на селските райони. Като пример, Сметната палата посочва германската провинция Долна Саксония. За годините 2016 до 2019 тамошните власти са посочили свръхналичие на азот между 120 и 160 кг на хектар, но за справянето с проблема е бил предоставен само 1% от общия аграрен бюджет. Причините за лошото състояние на съответните площи са неправилни методи на обработка и прекомерното торене. Това има отрицателни последствия за качеството на водите и за многообразието на растителния и животинския свят. Освен региони в Германия, докладът разглежда земи в Ирландия, Испания, Франция и Нидерландия. Сметната палата не очаква решаващи промени от новата обща селско-стопанска политика, тъй като е убедена, че екологичните условия, които фермерите трябва да изпълняват, за да получат европейски средства, не са достатъчно ефективни. Затова аудиторите призовават европейските законодатели да приемат допълнителни мерки, които да подобрят качеството на почвите. Спад в продажбите на агротехника за първото полугодие. С 120 по-малко са регистрираните трактори за първите 6 месеца на 2023 година, или това са 663 броя, а за миналата година за същия период са били 783. При комбайните за първите 6 месеца на тази година са регистрирани 119 нови машини, като за същия период през миналата година са били 126 броя. Предстои да се проведе консултативен съвет по поземлените отношения, тъй като там ситуацията е критична. Това съобщи земеделския министър Кирил Вътев по време на среща с областните дирекции земеделие в ресорното ведомство. Министърът каза, че това е тема, която трябва да бъде подредена по начин, така че да няма забавяне на процедурите. Поземлените отношения трябва да бъдат коректно регулирани, така че да не се използват за вземане на субсидии без да има произведена продукция. Категоричен бе министър Вътев. Според него основната цел е всеки един похарчен лев да доведе до произведен продукт на трапезата. По думите му, за това не говорим вече за отделни сектори, а за всички компоненти по цялата агрохранителна верига. Министър Вътев се обърна към директорите, като подчерта, че новото ръководство на Министерството работи да се ускорят всички административни процедури, за да могат земеделските производители да произвеждат, а не да изпитват затруднения при обработката на документите им.
В срещата участие взе и ресорният заместник министър на земеделието и храните Георги Тошев. Той каза, че е добре запознат с това, че тази година при кампанията за директните плащания има по-сложни процедури съобразно европейските изисквания. За това ще се постараем в областните дирекции земеделие и общинските специализирани служби в страната да бъде увеличен административният щат, за да се осигури адекватно и навременно обслужване на земеделските производители, поясни той. От своя страна, присъстващите директори на срещата увериха, че всички подадени заявления за подпомагане по кампанията за директни плащания за 2023 година ще бъдат обработени в срок. По-рано през деня министър Вътев се срещна и с посланника на Аржентина, негово превъзходителство Алфредо Атанасов. Двамата обсъдиха възможностите за задълбочаване на сътрудничеството между двете страни в областта на земеделието и храните. 35 милиона евро ще получи селскостопанския сектор в Германия от кризисния резерв на Европейския съюз. Надеждите на министър Джем Йоздемир са, че колегата му от финансовия ресор ще отпусне допълнителни средства и ще увеличи сумата до 107 милиона. Брюксел предостави общо 330 милиона евро на 22 държави от Европейския съюз, за да подкрепи селското стопанство заради неблагоприятните метеорологични условия, скока на разходите и нарушенията на пазара. Това потвърди подкомисията за общата организация на земеделските пазари. Предложението за финансова помощ дойде в края на миналия месец от Европейската комисия, която отпусна и 100 милиона евро за петте най-засегнати от украинския износ страни Полша, Словакия, Унгария, Румъния и България. От германското земеделско министерство планират да подкрепят най-вече производителите на специални култури, най-вече овощари, както и стопаните, които отглеждат хмел. От Брюксел има нареждане плащанията да се извършат до 31 януари 2024 година, така че в момента във ведомството на Джем Йоздемир работят усилено по критериите за получаване на допълнително финансиране. До края на юни държавите членки, които ще се възползват от 300 милиона, трябва да съобщят на комисията според какви критерии ще изчисляват сумите, какви ще бъдат последствията от помощта и какви мерки ще предприемат, за да избегнат изкривяване на конкуренцията и свръхкомпенсации. Най-големият дял от общата сума отива за Испания, която ще получи 81 милиона евро, следвана от Италия с 60 милиона и Франция с 53. Отпускането на средствата от кризисния резерв е в резултат на натиска на западноевропейските държави, след като през пролетта Брюксел даде пари на петте държави на първа линия. На среща между австрийски евродепутати и новия финландски министър на земеделието Зари Есея, двете страни се договориха да продължат плодотворното си сътрудничество в областта на селското стопанство. В изявление на народните представители Симоне Шмидт-Бауер и Александър Бернхубер се изтъква, че Австрия и Финландия са много добри партньори в сектора и в Брюксел образуват алианс за продуктивно селско и горско стопанство, чиято дейност е насочена към всички фермери в Европейския съюз. Като една от най-важните общи цели в изявлението се посочва устойчивото управление на горския фонд. Австрия и Финландия са сред държавите членки с най-големи горски площи, което ги прави естествени партньори в сектора. Двете страни се договориха да си сътрудничат при изработването на нови методи за мониторинг на горите. Финландия е една от страните, които отхвърлят оспорвания закон за възстановяване на природата. С това Хелзинки застава на страната на семейното селско и горско стопанство, което е приоритет и за Австрия. Според Бен Хубер, това е от съществено значение, особено във времена, когато Европейската комисия налага все повече ограничения на селските региони. Зари Есея е бивша лекоатлетка и от 2015 година е председателка на Християн-демократическата партия на Финландия. След един мандат като народна представителка в Европейския парламент, през 2014 година тя се завръща в родината си, а на 20 юни тази година беше назначена начело на Министерството на земеделието, новото правителство на Петери Орпо. Напомняме ви да изпращате видеа и снимки от стопанствата си и да подавате сигнали за нередности. Можете да го направите чрез възможностите на нашия сайт. Така се разделяме. Приятна вечер!